Днес ще представя една тема, която ми е изключително неловко да говоря по нея. Всъщност, не знам дали има човек, който спокойно да говори за нея. И тук става въпрос за хората, които харесват хора от същия пол или са бисексуални. Сега, няма за цел да слагаме етикети и да съдим никой, защото това е един много личен избор и ние сме длъжни да се съобразим с това. Въпросът е, че все пак, като специалист, който доста дълго се е ровил в тези теми и откъде идва и защо се появява и как така едни са такива, а други не са такива, всъщност науката има две обяснения. Едната е биологична, другата е психологична. Биологичната е, че по време на бременността на майката, всъщност, когато майката е живяла много силен стрес, основно в един от ранните месеци, когато се формират органите, а и не само, през цялото време на бременността, тогава стресовите хормони на майката потискат, ако рожбата е мъжка, тестостерона на детето. И оттам нататък вече тук имаме едни по-мили, по-нежни момчета, които виждаме как имат не толкова тестостерон. А другата причина, но разбира се, винаги има изключение и това изобщо не е гаранция, това е една от причините. Винаги по време на бременност, разбира се, стига след това детето да е живяло в една здравословна среда, не е гаранция, че ще има предпочитания от същия пол. По-нататък, когато тази причина вече я отхвърляме, другата причина е психологична. Представете си едно семейство, в което майката не харесва бащата, в което постоянно майката отхвърля бащата, критикува бащата, наставлява бащата и изобщо постоянно демонстрира, че не харесва бащата. Тогава, представете си момчето, което симпатизира на майката, защото до 13-та си годишнина всъщност децата съпреживяват света през призмата на мама. И особено през призмата на мама за тате. И сега момчето, представете си, че той иска да бъде свързано с майка си, но майката не харесва бащата. Тогава не му остава много, освен да симпатизира, като потисне своето мъжко, като потисне своята мъжка част. Тоест, аз за да остана близо до мама, трябва да... А пък мама не харесва тате, аз трябва да покажа, че не съм като тате. И ще махна нещо толкова мъжко в мен. Изключително ми е неудобно сега, като ги говоря тези теми, но надявам се да ме разбирате. Дайте палец или сърце, или там, където го публикувам това нещо, или коментирайте, за да можем да доразвием още теми. Също така, може да продължите да задавате своите въпроси в съобщения или в коментари, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, за да мога да съм ви от полза. Така че всички майки, които имат мъжки рожби, внимавайте с татковците, защото с мъжете си и татковците на вашите деца, защото това се отразява пряко и директно върху психиката на децата по някакъв начин. Винаги едни конфликти оставят отражение, но и липсата на такива, все пак също. Не е страшно да имаме семейна динамика, не е страшно да имаме конфликти в отношенията си. Въпросът е да останем с уважение към другия човек и да има диалог. Ако има едно постоянно потискане и едно постоянно демонстриране, че другият е нещо по-малко от нас и ние демонстрираме егото си, това също се отразява. Трябва да е хармонично и трябва да е щастливо. Това бях аз и ударете ми един палец, ако ви е харесало.